Здравейте, аз съм Ралица и днес ще обсъждам една от най-интересните за мен теми, а именно къде и как да даряваме. Ще ви споделя моя опит. Това е въпрос, който получавам много често във връзка с минимализма, тъй като когато се освобождаваме от излишните вещи, обикновено ние правим нещо с тях и това, което аз и Георги правим, е да ги даряваме. И затова много често получавам въпроса къде всъщност дарявам, как точно дарявам и така нататък, какви са различните варианти, а те, повярвайте ми, изобщо не са малко. Ще разделя това видео на три основни части: даряване на дрехи и обувки, даряване на книги и даряване на всичко останало, тъй като ми е трудно да го класифицирам само в една категория. Първо, даряване на дрехи. Тук има няколко варианта. Ще ви кажа тези, които използвам. Първият вариант е да дарите дрехите в контейнерите на Червения кръст. Те мисля, че са 12 в София, може и повече да са вече. Преди бяха толкова. Около нас има в България мол, в Икеа мисля, че видях, че има последния път. На много други места в столицата. Не знам за другите градове. Мисля, че в цялата страна има. Ще оставя линк към материала на Червения кръст и мисля, че в сайта са изброени всички места, на които има такива контейнери за даряване. Предимството на този начин е, че е лесно и удобно. Събирате всичко в няколко торби и просто ги пъхате в контейнера. Може да дарявате освен дрехи, може да дарявате колани, хавли, каквото имате, и дрехите се използват за хора в нужда. Друго предимство е, че наистина е много удобно, особено ако сте от София, имате наблизо контейнер, както сме ние. Наистина отнема 5-10 минути да са дрехите, които сте събирали за дарение, просто да отидете и да ги оставите там. Недостатъкът на този метод е, че, както съм чувала и от други хора, не се знае точно дали се използват по предназначение тези дрехи, дали наистина се използват при бедствия и за хора в нужда, както би трябвало да бъде. Но аз за себе си съм взела решение, че ще се доверя, че те се използват по предназначение, така че това е решение, което трябва да вземете вие лично, дали ще се доверите на Червения кръст и на техните служители за това, че няма да злоупотребяват, или ще намерите друг начин за даряване. Втория метод, който може би не е точно даряване, а по-скоро освобождаване от излишните дрехи, е H&M. Може би знаете, че те имат такава кампания да оставите дрехите, които не ползвате там. Откъдето се оставят на торбички. За всяка една торбичка, която оставяте с дрехи, получавате ваучер. Мисля, че беше на стойност между 10 и 20% и го ползвате при следващата си покупка. Тук много често приятелки са ме питали, добре, колко трябва да е голяма тази торба. Обикновено няма изисквания за това, просто зависи може би от магазина, но до сега никога не са ни връщали, защото торбата ни е прекалено малка или прекалено голяма. Предимството на това е, че наистина става пак много лесно, много удобно и че получавате отстъпка. Недостатъка е, че все пак не е точно даряване, дрехите отиват за рециклиране или за втора употреба, което пак е добра кауза, така че зависи на кое държите повече или въобще дали имате предпочитания между двете. Ако сте окей с двете, тогава може да използвате този вариант. И може би тук недостатъка е, че в много от случаите покупките от H&M не са на толкова голяма стойност, за да има кой знае какъв смисъл от него, т.е. ваучера се използва за най-скъпия артикул и ако в поръчката ви има нещо за 20, 40, 60 лева, тогава ще спестите 2, 4, 6 лева, нещо такова, което не е кой знае колко, но пък понякога има смисъл. Примерно аз тази зима си взех палто от H&M, имат една премиум колекция, която е с вълна, така че в случая имаше смисъл да се ползва отстъпка. Тоест има и покупки, артикули, за които има смисъл и може да си пазите ваучера, докато си купите нещо малко по-скъпо, за да има смисъл да го използвате. Разбира се, ако го правите за самата кауза, това няма кой знае какво значение. Третия вариант, който аз използвам, е OLX. В OLX може освен да продадете, може и да подарите всички неща, които искате. Обикновено, когато искам да подаря или продавам по-скъпи дрехи или такива с по-странна кройка, или ги пускам на много символична цена в OLX, или по-често просто пиша вместо продавам, пишете подарявам или каква си дреха. Предимството на този метод е, че ще намерите човек с същите размери, т.е. когато хората започнат да ви пишат, обикновено започват да ви молят да им изпратите размери, да кажем на талията, на дължина на ръкава и такива по-специфични неща,
по които те може да се ориентират дали ще им пасне. Освен това, когато им го пратите, може да го изпратите с опция проба и тест. И така може да сте сигурни, че най-хубавите ви дрехи, тези, които са с малко по-различни кройки, ще отидат наистина при някого, който има нужда от тях и само по мярка. Недостатъкът на това да използвате OLX за такива цели е, че има всякакви хора в OLX и наистина понякога общуването с тях не е особено приятно. Има някои наистина много неадекватни хора, пишат на шльокавица, абсолютно нерелевантни коментари и съобщения получавате, трябва да ги отсеете. Малко си игра на нерви, честно казано, поне мен това нещо всеки път леко ме изнервя. Има някои, които са дори много, много нахални и груби хора, така че бъдете подготвени и за това. Не казвам, че ще се случи със сигурност, но все пак сайта има страшно много потребители, така че бъдете готови да се сблъскате и с това. Друг недостатък мисля, че няма. За обувките имам само един вариант и то е последния, това да ги подаря в OLX или да ги подаря на приятелка, която носи същия размер, защото тя може да дойде, да ги пробва, да ги вземе, ако й харесват. Много често това, което правя с обувки, с чанти, е просто когато някаква приятелка идва на гости, да й кажа, виж, няма да нося това и това, ако ти харесват, просто ти ги подарявам, може да ги пробваш, ако имаш с какво да ги съчетаеш, взимай ги, така че много често това се получава. Хубавото на този метод е, че ако ви потрябва случайно, примерно за някое събитие, ви потрябва синя рокля или жълта чанта или нещо по-необичайно, което сте подарили, винаги може да си го вземете само за този повод от тази приятелка и да си го носите един път и пак да й го дадете. Така че това е нещо, което съм правила с няколко приятелки и е може би най-приятният начин да си подариш обувки, чанти и други неща. И наистина винаги води до повдигане на настроението и винаги е интересно. Другия вариант, както казах, е OLX, да ги подарите там, защото отново хората могат да ги пробват и да ви ги върнат, ако не им станат, или просто да си комуникирате за това какъв размер са по различните видове номерация, така че да можете да се ориентират предварително и наистина тези обувки да отидат при някого, на когото ще паснат точно. Втората категория, за която исках да ви разкажа, са книгите. Не знам дали вие дарявате книгите, които четете, но аз вече предпочитам от няколко години, когато прочета една книга и се докосна до нея, освен ако не е една от наистина, може би топ 10 или 20, които съм чела и много искам да я запазя, обикновено ги дарявам или подарявам, предавам знанията нататък, предавам емоцията, тъй като аз вече съм се докоснала до нея и живяла съм я. И има много хора, които не могат да си позволят да си купуват книги, особено най-новите, а супер много обичат да четат. Затова мисля, че това е един страхотен начин да споделяме литературата, да предаваме нататък книгите, които сме прочели. Започвам с една малко нестандартна идея и тя е да си направите библиотека на блока. Ние си направихме такава. Какво представлява това? На една етажерка, долу пред в входа, във вътрешната част, наредих книги, които вече съм прочела или които съм сигурна, че няма да прочета. Може би около 10 на 20 заглавия. Съответно, идеята е, когато хората ги видят, оставяхме и бележка какво представлява това. Идеята е, когато съседите ги видят, че могат да си вземат една от тях и да оставят друга. Първият опит беше неуспешен, няма да ви лъжа, защото вратата ни все още се затваряше с ключ, много често въобще не се затваряше входната врата и влизаха и излизаха всякакви хора в блока, не беше кой знае колко сигурно, така че при първата партида книги, които оставих, те изчезнаха, мисля, че на втория ден, може би. Така че, наистина, това беше един неуспешен опит. Обаче, ние не се отказахме и когато ни сложиха след няколко месеца чипове на вратите и вече наистина е много трудно някой външен просто да влезе, освен ако някой от блока не го пусне. И мисля, че вече е доста по-сигурно. Отново оставихме книги. Този път нещата се завъртяха, съседите почнаха да взимат от тези книги, да оставят техни и така вече си имаме една съвсем нормално функционираща библиотека на блока. Предимството е, че така обменяте литература с съседите и че освен, че вие им подарявате вашите книги или по-скоро ги давате за временно ползване, така и
те правят също с техните и може да се докоснете до нови заглавия. И въпреки, че това не е точно даряване, е един вариант да се освободите от книгите, които вече сте прочели и да ги предадете нататък. Недостатъкът е, както казах, че не винаги е надежно и трябва да прецените дали във вашия блог книгите ще изчезнат, както стана при нас, или има достатъчно мерки за сигурност, така че те да се задържат за по-дълго време. Ако имате повече книги, това, което бих ви съветвала да направите, е да ги дарите на читалище, библиотека и изобщо някъде, където има остра нужда от книги, особено от нови заглавия, от съвременна литература. Страшно много от читалищата и библиотеките в страната нямат достъп до такива книги. И тук идва големия въпрос къде да ги даря. Това, което направих аз и което бих ви посъветвала да пробвате, е да пишете в някоя група за четящи. Примерно аз писах в групата Какво четеш, мисля, че тя е най-голямата във Фейсбук, има и десетки други, така че просто си изберете една група с четящи хора и им кажете, че искате да дарите на брой книги. В моя случай имах първоначално около 100-150 заглавия, които исках да даря и публикувах пост в групата, че направих снимка, това са книгите, които искам да даря, препоръчайте ми място, където да ги даря. И направих уточнението, че искам да даря всички на едно и също място. Защото когато дарявате малко книги, е лесно да ги разпределите, но когато дарявате над 100 книги, е много трудно тези 100 книги, всяка от тях да отиде на различно място. Затова уточних, че искам всички да са дарени на едно и също място или поне по-голямата част от тях. И си избрах от коментарите читалнята. Това е една кръгла стъклена библиотека в центъра на София. Може би сте я виждали. Тяхната политика е следната. Написах им имейл с заглавията, които искам да даря. Изпратих им снимка, тъй като беше малко трудно да избера всички в мейла. Затова им изпратих снимка. Почти всички бяха съвременна българска и чуждестранна литература, така че те доста се зарадваха на писмото ми. Казаха ми да ги занеса, занесохме, мисля, че 2 кашона бяха с книгите и съответно ми дадоха членска карта и огромни благодарности, така че много се радвам за избора, който направих. Предимството е очевидно, че ще направите добро и много хора, които си взимат книги от библиотеките и нямат възможност да ги купуват, ще имат шанса да се докоснат до тях. Недостатъкът е, че чисто емоционален, поне за мен, е, че когато публикувате подобен пост, обикновено получавате стотици коментари и лични съобщения от някого, който не може да си позволи да си купи коя си книга, иска точно определена книга, моля ви да му я пратите, казвам му колко е важно и как наистина не може да отдели тези средства и наистина е много емоционално натоварващо и натъжаващо да отговорите на всички тези хора и да ги разочаровате, но в крайна сметка, ако става дума за единични книги, може дори това да направите, да ги разпратите индивидуално и да си спестите това емоционално натоварване. Третото нещо, което правя от, може би, последната една година и то за заглавията, за новите заглавия, които си купувам и своевременно чета, е да ги подарявам на читатели. Това, което правя е просто правя един лайв в Facebook или видео с giveaway тук или просто под каквато форма се сетите, някакво обявление, че подарявате тези книги. Всеки може да си избере дадена книга, да го изберете на случайен принцип или какъвто принцип вие решите и да му подарите точно тази книга, която той не е чел и иска да прочете. Единственото в случая, което правя, е да помоля хората да си покрият доставката до офисния конт, която е между 3 и 4 лева. И мисля, че 3-4 лева е съвсем приемлива цена за нова книга, тъй като тук говоря за новите заглавия, които излизат през годината и аз си купувам и ги чета и после ги подарявам. Предимството е, че наистина книгата отива в хора, които много искат да я прочетат. Недостатъкът е това, че те трябва да си покрият разходите за доставка. Така че си е въпрос на ваше лично решение и избор. И последно, третата категория с всички останали неща, правя това, което споменах и в другите категории, а именно използвам OLX и с заглавия подарявам, или ако е някакъв електроуред или нещо много голямо, да кажем, ние си продадохме едно легло, един телевизор през изминалата година, тогава ги продаваме на по-символични цени, а за малките електроуреди или неща, които вече не използваме, направо ги подаряваме, защото сме решили, че искаме по-скоро да зарадваме някого и да се освободим от тези неща, а не толкова да печелим от това.
и да въртим някакъв вид търговия. Това беше всичко от мен за даряването, всички начини, по които дарявам. Надявам се да не съм изпуснала някой. Ако съм изпуснала някой начин или някоя категория, ще си ги обсъждаме в коментарите. Чувствайте се съвсем свободни да ме питате каквото си поискате, ще ви отговоря. И се надявам и вие да изберете да дарите вещите, които вече не използвате, защото чувството е прекрасно. Освен, че ние се освобождаваме от тях, правим някой по-щастлив. Така че, мисля, че това е най-добрият вариант, ако може да си го позволим. Това е всичко от мен и ще се видим следващия път.